Няма горе хората. Той Саша такова, той си беше засвири хората. Той като свърши песента и пее това. Браво, Пелагия. Тачо баджиска, Пелагия, такава главна. Това е тежко хоро. Тежко хоро, точно така ми е. Букета, виждаш ли, сега ли ще го видим ли? Да, нали направихме снимка с букета? Как? Муситата. И вода има и всичко си има вътре. Свежи са цветята. Аз такива съм на миналата година. Такова и... Майка ми стали заздали да свият нещо друго, бе. Ти да сте пяли тия огряните да снимат. Бе, как тропкахме хубавичко. Не. Сега немам да тропкаме така хубавичко. Не се дава на бижаната. Те виж крупно е вече. Взели дали. И те. Когато че пият хората, пият, веселят хората так. Хиляда тропа. Аз се няма да такива. Пелагия, днеска толкова енергия изразходваш. Чека така бъде да спи. И биричката направо до 4 часа. Тук не си дава той. Той